Здравейте всички от VBOX 7, аз съм BJ Realmix, тук с мен са Dark Deal и Venom 961. Кажете нещо. Yes. Здрасти. Да. Колко оригинално Venom. Ние играем отново на Мътта и това е нашия втори епизод. Колко сме? Не, втория. Имам още един, но той е в YouTube. Ма няма си прави, опа, той тук трябва да взема нещо. Няма си правиш реклама, защото си жала. А играме в ДЦБУ, тук трябва да минаваме просто маповете, такива циганики, миганики. Играме на Morning Routine. Което добре го пише. Да, еми, хавам на хората, бе. Така, ето го Dark Deal е пред мене. Той вече е зад мен. Той стоя, какво се прави тука, бе? Бати мапа. Той е малко труден, твърде MLG трябва да имаш. Ах, ми падна. Чай да се върна малко. Да си придам... Шет! То долу има път. Аз ще кажа, какво се прави тука. Реалмикс. Реалмикс? Е, умрях! Е, бати кеф, Сашо бие и то боджо. Ай, но спек, бе. Ами, да, нещо, какво ще да казвам, Смених си клана, вече не съм в TPI, аз съм в Energy Pearl F. Не знам що е, не е F, а е F, но не ме интересува. Това е много добър клан. Точка. Между другото, ето, къде го гледам в момента, Сицик е българи, както и то не. Затова ще го изчакаме или да умре, или да ги бие. И ето, значи по средата на имената, един къде се пише Boss 6. То също би трябвало да е. Той е някакъв приятел на Хиткинефа, махай го. Всъщност да, може. Да знаете, че сигурно вече Хитмен мой да не снима с нас. Поради... технически проблеми. Да, така да се нарече. Та техника е, че в днешно време... лоша работа, няма значение. А така ще изиграваме няколко рунда и когато умреме ще... спирам клипа, ще го пускам на ново, когато живея, за да мога да не ставам някакъв много дълъг. Нашия приятел си псик победи. Да, защото е българин. И ще дигал не лъжи. Здравейте, завърнахме се, защото ние тапанари умряха. Сега ще играме на Лупс 10. Ооо, верно, Лупс 10 бе. Това са... а, на градките! Всъщност не. Yeah! Oh my god! А, не, помисля, че падна. Да, падна. Ти си го опага. Дай ми господа, Дигъл е рекордьор на Бея Кричър за най-бързи умирания в ДДЦ Блу, най-бързи умирания в ДДЦ Крос, най-бързо... най-бързо умиране, тук що умрях. Умрях. Изпектейтвайте MLG-то. Абе, мах се. Заслужаваш ли да те спекне, бе? Я начини Enter, бе. Що не натиснеш Enter, бе? Ама не. Няма смисъл, ти така ли иначе Саша умреш? Тук си настрани. Да. Реалмикс винаги се опитва така, ме заложи по някакъв начин, ама не му се получава. А на баща сега трябва да скочиш наляво. А на баща не. А на баща не взе инферна. Изчакайте пак. Оу, шет! То пак отиде да сере някъде, бат. Бати човек. Ао мага, шо съм с Инфернос, бе? Защото ти до сега беше с Инфернос, бе. Да, ма... предсъках сега, няма как го мина това. Да, тук трябваше да вземеш туризм. Вземи си хъпа и слезни на долния етаж. Че бе, как мога слеза без... е така настрани, бе, развиеш ли, бе. Подължина... е така, да, е така. Също с... да, защо не. Признавам те. Признавам те, това беше абсолютно не емоджи. Ама все пак успях да го направя по някакъв мизерен начин. Сега гледай да оцелиш туризма. Гледай, пак не го оцели. Ами що минаш през две туризма? Тази ми си хъпа и слизай. Защото си MLB. Ай, виж къде си набожен, бе. Е, това е лесно, това е малко техника. Е, падни на капак и умри, бе. Няма пускам нитро, бе. Ето, бе, ето, кова ви идеята. Не, пусни, е тук са, сега пусни нитро към края. Защото иначе няма изобщо да скочиш. Не! Шит! Добре, имаш още един опит.
Още един опит или GTFO. Или цъкам ентера, MLG бутона. GTFO, MFG, BTF, среди друга. Пусни гъста тука. Пусни тази газа. Ебе, да, рентър. Виж къв си цяла. Добре, къпваме го отново, защото няма смисъл. И се върнем след малко, защото сме MLG. Да. Ето, те връщаме се отново на мапа Twitch 2DD. Йее, виж какво яко имаме. Това е MLG. О, сладка се, мата пича. Да знаете, че Дарчо и Гълчо е АФК, защото все е сигурно. Не, ма етапа се, просто отиде АФК. Не разбрах защо. Не, че ме интересува, но е АФК. Тук ли иначе умира пари, нали? Е, къв то глупи, бе. Да, без засилка, бати, тъпи глупи. Как без засилка? О, минал. Верно беше ли? Беше лесен. Кой е казал, че е труден? Аз. Не, така не. Не. Защото в момента малко ми лаги, защото качвам нов епизод на... от Пърчуи. Е! Колко съм велик, нали? Да. Но... но ще е да кажа нещо, но добри какво. Дяло ли? А, как се разминахме? Рио миксче, жакузи, приятелче, сатърче. Ай, кебабче в питка, бе. Паднах, бе. Паднах, десети умрях. Къде си, ара те видя. Аре, кружка. Ево е, килер е пред мен, дами господа. Килер. Килер. Килер един. What the fuck? Ха-ха! Умря. Как можа да умреш, бе? Той е пропадняк. Отивам и аз до Кенефа. Всъщност няма сега да го късвам, защото станаха само двама и един ще умре и така, че няма да го... Къде го тук спирам, бе? Няма, не бе, няма да спирам, аре. Ой, отиде до Кенефа, оставете го да чека. Ево, пикли. И така, сега този ще умре или този, но трябва да умре. Аре, умре тебе. Погледнете се какви сте едно бари, аре умрете, бе. Дами господа, те са нещастници. Вижте ги, бе. Дъца, ще казвам тебе, дъца, а, умря ли? Дъца, гриби, веном. Аз ще изберем някой добър мап. Village Drift не е лош. Всъщност ще играем същия скапан, пропаднал мап. Мисля само... това да го кътнем ли това или то мап или... Кътни го най-добре, той добре, пак не... Добре, ще го кътнем, дами господа, защото е шиван мап и няма, снимаме два пъти на него. Ще се завърнем след една минута. Здравейте, ние се завръщаме. Оу, това ми любимия мап. Между другото, това е крос, това е моята специалност. Тук трябва да се бутаме. Това е грам на тиц, което означава... То мап се играл точно три пъти. Два пъти победих, вече четвърти път играя и умрях. Браво. Тиц стани. Каза се тиц стани. Ако някой разбира... който разбира английски знае какво означава птиц. А, умрия е! Пикло! А, умрия е! Между къв е жалък, бе! Това мап е абсолютна класика. Да, няма що. Глед го, глед го то! Виж колко лаги, бе! Бати пиклото! Не мога го облъсвам, че ще умра като лаги. Между другото, нека като лаги, умираш ти. И да погледам малко Real Mix. Що за сус на ме гледай? Па, мири, бе. Не, няма да взимам. Бе, но знай колко съм бух на този мап. И накрая ще умра по епичен начин, защото няма сигурно да успея да го направя. Само се се... ако се сето, откъде се взимаше нитро, ще до... а, да. Не, не беше там. От там има само репер, който... А, чай ще карам след баджле. А, бажлик, а, умри, бажлик ли си, ай. А, блазеш, бе. Блазеш, млазеш. О, шет! Бе, бе, то, как уебна, бе. Един хит ти е то, един хит. Всъщност няма го бил. Ще направя нещо епично, като за завършек. Ей, от тук вземите от чичаник. А, бе, така. Е, така, така, надолу репера. Рюмикс, мурамин, пърно! Ааа! Fuck you, е! Бухнаха ме, е! Уу, мря! То заради лага. Защото лаги. Е, бати лагари. Лаг for the loose.
Ваа, бе, я, ко, жив, никой не е жив. Ай, кътваме, да знаете. О, кой влезе, боже мили. Кътваме за сега. Ай, здравейте, завършваме същия мап и погледнете, админите какво наприха, вижте какви вълни наприха. Ай, спреха. Нищо, ще направим два пъти, ще снимаме на този мап, защото е як и еди. Кроще малко в моята част. Ето завръщаме се за последния мап, ще е това, защото клип ще стане ужасно дълъг и може дори да не се събере и в YouTube, така че трябва да е по-къс. Също тя да нямаше никакъв смисъл, който го казах. Добре, това ще е последния мап, това е мапа се казва Asia Plus Hello. И така, кажете нещо вие, съм забравял остата да говоря. Ами, това е... Дигъл е пред мене, дигъл е браве. Това е импровизиран мап, какво да кажа. Великата ти реплика, а? Моята нова велика реплика е импровизация. Не! О, аз трябва да се бърна си, знам, ще се наложи. Това мап е много добър между другото, мен винаги ме е кефи. Всъщност не е чак толкова добър. Всъщност един от най-добрите мапове. Всъщност умирам! Е, ти си пич! Аре, грамах някакъв идиот с мене. Добре. Това спех ти едно про. Андромада! Андромада for the win. Ти къде умря, бе? Да, предполагам, че не умря. Е било. Тука. Тука умрях точно. Абе, то мап го знаме, това бат якия мап. Точно е, то най-якия мап. Хитър. Дрифт. Е, колко сме меджи. Тук сега Realmix трябва да се обърнеш, шегувам се. Е, обърна се. Също ще трябва да се обърна. Толкова гасти. Ти си много зле, бе. Не се силвай. Омага, оцели платформата. Омага, бати лъкъра си. Не, просто няма такъв. Кой го направи това, бе? Знаеш, ти видя ли? Кой беше това, бе? Кой беше това? Дигъл. Ти е баши, бе. Всъщност не. Не беше Диго. Не беше Диго, това е са бол. Арве, що умирате, вие сте бати слабаци. Опа. Му отдъргна, гледай, сега ще се повлечем надолу. Това, ако някой мога го мина, аз съм минал. Това е елементарно. Тръгвай. Тръгвай! Чакай, пре! Казах ти тръгнеш. Аз оживях. За втори път през съзнателния си живот го минавам това, бе. Аз стигнахме до яката платформа. Колко е красиво, не може това. Много готин път. Лошото, че тук не е малград. Точно за дрифт с галони. 5000 галон набира, уиски. И други такива. Айде! What the fuck, какво се боснага? Само не знам защо не контролираш колата си във въздуха. Защото ми трябва. Да не съм се боснал на план като въображаемия приятел, как се каже. Дамян. Дамян подълни. What the fuck, това най-го мраза, бе. Да, я така, ще успееш. Нагоре! Браво! Yeah, MLG. Браво, MLG. G, U, Nick. Като завърших на клип, ще се получи, ева. Аз умрях първи. Не ме интересува. От първите, бе. Дигал ме биде тоя път. Стипа са! Я тихо! Гле! What the fuck, какво стана, бе? Ара, бе! Там на друга страна. Shift и надясно. Не shift. Победих! Добре, това беше всичко от нас. За този епичен край, където победих. И... Ос! Той те псува. Да, видях! Това ще кажа, че ме похваля, ама то умря, защото е нуб. Тя му напиша. Тихо там. Добре, това беше всичко от нас. Той е екстримен българин. Това беше всичко от нас за този епизод на... Мата! Това беше всичко от нас. Чао, довиждане! Приятен ден!